2, 3, господин Иванов, 4, Мартин Атанасов, 5, Петко Ганев. Петко Ганев е бивш възпитаник на школата на Старозагорци. С номер 7 ще наблюдаваме Христо Янчев. Сега опасен удар на играч в жълто към целта на Берое, но Теодор Кочев. Николай Марин в битка за топката с Николай Добрев. Все пак играта е била чиста и съдята остави играта да продължи. Сега Греда. След този изстрел на Красимир Здравков топката по-предни позиции. Удар на Атанас. И сега уникална грешка на Пламен Тенев, който подаре към. Сега добро центриране. Добро центриране на Венци. Николай Добрев. Петима играчи в зелено в наказателното поле. Изсипана топка към втора креда. Там с топката игра Жулен Бенков. Ангел Костов. Силен удар на Пламен Димитров, но топката бива изчистена. Което ще бъде изпълнено от Пламен Тенев. Той към Венци Иванов. Венци Иванов отново на скорост премина между четирима бранители. Пети навърза със себе си. И топката, за съжаление, отново попада в Мартин Димитров. Атанас Паскалев отне тази топка. Комбинира с Красимир Здравков. Красимир Здравков стреля от ъгъла наказателното поле. Изпълнението ще се нагърби капитана Валентин Томов. Удар на Томов, топката срещна стената от играча, след което тя. Центриране, осо центриране и това ще бъде 1-0. След това центриране на играч в жълт спортен екип Теодор Койчев не успя да овладее хлъзгавата топка и изтърва право в краката на Красимир Здравков. Жулиан Бенков. Удар на Венци Иванов от 20 метра. Право в ръцете на отляво. На атаката. Първа центриране към Александър Манолов. Все пак топката стига до него. Има възможност за удар Александър Манолов. Но, съжаление, топката бе срещна от това кръка на бранител в жълто. А сега грешка в защитата на старозагорци. Васил Кирчов е оставен сам срещу бранител на Берое. Диан Динев. Красимир. Удар в градата. Красимир Здравчев. Красимир Здравчев. Вратата на Мартин Димитров. Центриране на. И това е гол! Уникален гол от страна на. Пламен Тенев. Към Димитър Трайков. Димитър Трайков в здраво единоборство. А сега изритане става. Става сблъсък между играчът с номер 4 Мартин Атанасов и Димитър Трайков. А сега червени картони за двамата състезатели. След като Димитър Трайков изрита Мартин Атанасов по десния крак.